Здравейте, казвам се Светла Симичиева и съм много щастлива да бъда лектор на есенната конференция на Българската асоциация за управление на хора. Здравейте, изключително ми е приятно да ви видя. Каква беше вашата мотивация, лична и професионална, за участие в нашето събитие? Аз обичам много данни, така взимам решения. Обичам и много да споделям. Последните няколко години събрах много данни за това какво се случва на HR Tech пазара по света, които бих искала да споделя със общността в България. Издайте малко подробности за темата, по която ще говорите. Както обикновено и навсякъде ми се случва, ще говоря доста за изкуствен интелект. Всъщност, докъде е стигнал и какви са приложенията му в търсенето и предлагането на работа. Ще си позволя да споделя и много данни, свързани с това къде всъщност инвеститорите си инвестират парите в технологии, свързани с управление на хората. Follow the money е необоримо, така ще знаем какво има смисъл и какво не. Благодаря ви за това кратко интро. Какво е вашето послание към участниците в конференцията? Споделяйте и се дръжте ангажирано и отговорно един към друг. Хората, които правим технологии, ги правим, за да може да имаме повече време да си общуваме с живи хора лице в лице. Благодаря ви.